5 начина, с които бавно, но сигурно съсипваш здравето си. Номер 1. Започваш деня си с баници и всякакви закуски, пълни с захар и трансмазнини. А кръвната ти захар заедно с инсулина излитат нагоре и след 2 часа пак си уморен и пак гладен. Номер 2. Не се движиш и прекарваш деня си седнал и най-малкото движение те затруднява, а обездвижването е пряко свързано с по-висок риск от затлъстяване и диабет тип 2. Номер 3. Не ядеш плодове и въглехидрати, защото така ти е казал някой експерт в социалните мрежи. И заради същият експерт ти махаш фибрите, витамините и минералите, които пазят тялото ти от възпаления и хронични болести. Номер 4. Прекарваш деня си пред телефона, а слънцето го виждаш само през прозореца. И заради това имаш ниски нива на витамин D, постоянно умора, спаднал имунитет и проблеми с костите. Номер 5. И когато качиш 20 кг, развиеш метаболитни проблеми, решаваш, че гените ти са виновни за всичко, което си ял и не си направил, за да стигнеш до тук. Здравето не се губи от едно ядене или един ден вкъщи, а от редовни грешни избори.